Тези комплекти също са много красиви, те са със сребърно покритие. Часовникът е с украшение, което се прикача тук. 29 и 99 лева. Намален от 50 лева и 98 стотинки. Добро предложение. Тук ново имаме един много интересен часовник, на който има нарисувана чаша от шампанско, от която излизат мехурчета. Много е така забавен и весел. Също така имаме гривнички със сребърно покритие, които са с пожелания. Просто раздаваме щастие. Нов комплект, колие и гривна, които може всъщност и да се съберат и да стане само едно колие. То ще пристигне в кутийка. Също така в кутийка идва и това колие, което дори на самата кутия има символ на буквата, която показва. Тук имаме нови обици, много интересни, също със сребърно покритие. Тук имаме колиета с скрито огледало, които са по-дълги, 80 см. Медальонът се отваря и вътре има огледало. Има го и в златисто. Отново много хубави бижута, часовници. Тези обици може да се носят както и само на винче, така и с висулката. Часовника е много хубав. Той освен това е комплект с гривна. Това бижу е дълго. Тук са дългите бижута. Ново продължаваме гривна, както и комплект, който е с колие и обици. Много комплекти, много красота. Още едни обици тип халка нови имаме. Тук също ново колие. Тези бижута не са комплекти, искам да ви обърна внимание. Купува се отделно колието и отделно обиците. Колието е на цена 7,99 лева, а обиците са 6,99 лева. Това означава, че ако желаете комплект, може и с различни камъчета да е. Те, разбира се, са с сребърно покритие. И са много красиви. Аз съм ги виждала. Руските момичета ги показваха. Това са диамантените бижута. Обръщайте внимание на големината на камъните, защото тук изглеждат големи, а всъщност са много по-малки. Ново имаме гривна, която е със специално закопчаване. Среброто тук е проба 925, т.е. много високо съдържание на сребро имаме. Фитнес часовникът. Тук също имаме интересни предложения за гривните с пискюли. По-скъпоценни камъни и освен това има и пискюлче. Това е ключодържател, който пък има помпон пухче, което е 4 см в диаметър. Ключодържателя, освен това и с буквичка, цената му е 8,99 лева. Нови чанти. Това е една чанта и едно портмоне имаме, а комплектът е 54 лева и 99 стотинки. Тези чанти са ни познати. Аз между другото си бях поръчала такава чанта пролета и тя така и не дойде. Не знам сега ако я поръчам дали ще дойде. Тук ново, отново имаме портмонета, пухкави, мекички,
пухкав клъч, много младежко, много весело, с много настроение. А това са шал, шапка, ръкавички в много приятни цветове, бяло, черно и бордо. Те са от акрил, което означава, че много ще топлят. Нови предложения, пижамки, одеяло. Пижамката е на много добра цена. А одеялото, доколкото разбирам, е такова плюшено, двулицево е. Let it snow, коледно, червено-бяло. Дифузерите са два броя, като единия аромат е на портокал и на канела, а другия мисля, че нещо има, как се казваше, джинджифилово в него. Те са по 30 мл с 4 пръчици. Сега в 16-та кампания е 50 мл с 5 пръчици дифузера. Тук имаме зарядни, най-различни видове. А искам да ви обърна вниманието на този продукт, пръстен за телефон. Това е нещо много полезно. Освен за това да се задържи телефона без да се изпуска, то може да служи като поставка, да може да се слага телефона под наклон. Аз си купих нещо подобно за 2 лева от Джамбо, което след една седмица ми се отлепи и просто трябваше да го изхвърла вече. И тук непременно ще си взема, макар и така скъпичко да е. Ето отново за мъжете предложения. Джобно нощче с много функции. Инструменти. Много красив мъжки часовник. Гривна, още 2 часовника. Много предложения за мъжете. Продуктите до изчерпване. И грижа за косата. Care, Nutra Effect, Advanced Techniques. Ново автоматична маша за коса. 189 лева и 99 стотинки. На Remington. И тук най-различни комплекти. Единични продукти. Ново силиконова подложка за предпазване на повърхности от топлина. 14 лева 99 стотинки. Според мен много полезен аксесуар. 23 см на 16,5. Планет спа. Не знам дали добре се вижда. Три продукта. Тук има най-различни комплекти всъщност. Най-добри цени според мен. Тук са доста скъпички, така поне тези в ляво. И ето една много хубава оферта от двете страници. Два продукта за 14,98. Да ви обърна внимание, че серията с лавандула е с камбанка, т.е. за последен път в брошура. Оферта и за маските за лице от Planet Spa. 50% намаление на хидратиращия лосьон за тяло с млечни протеини, 400 мл. Сериите с какао, с кокос. Кремовете за ръце на Кера. Skin So Soft. Продукти от Footworks. Антиперспирантите сега с 1 лев по-евтини в кампания 16. Тук също много продукти. Изгодни според мен са ето тези и тези.
Другите в 16-та кампания мисля, че са на по-добри цени. Отново за момиченцата Hello Kitty. Тази четка, между другото, е много хубава. Тя е доста голяма. 17,5 см е. Тук се движат тези неща. И ето и козметичната чантичка за момиченцата. 21 на 21,5 см, 7,5 широка. Допълнителен джоб има. Акрилно огледало 7 на 4 см. Така да научиме момиченцата още от малки да си подреждат нещата. Още предложения за децата много добри. Всичките тези продукти са без сълзи. Комплектчета. Изобщо какви ли не предложения. 5,99, тук са по 250 мл душгеловат. Този комплект може би е по-изгоден, защото поначало туалетните сапуни са по-скъпи. Душгеловат е 500 мл за 4,59 лева. Четка за коса с огледало миналия път излезе в златисто. Красиво е. И тук нова пяна за вана с аромат на джинджифил, ванилия, индийско орехче. Страхотен е. Очаквам и с нетърпение тази пяна. Това са комплекти хитове. Има и дамски, има и мъжки. Специално внимание на мъжете в тази брошура. Тук предложението е 1+1, т.е. имаме един душ гел 720 мл от страница 250 и си избираме и душ гел 250 мл от страница 251 за 1 лев. За съжаление се стъмни вече, аз още не съм си разрешила въпроса с осветлението. Затова сега малко на по-такава особена светлина ще разгледаме Avon Boutique. Той е много интересен, с много хубави предложения, страхотни цени. Ето още на корицата се вижда едно много красиво момиче с коледно пуловерче, с чашка. Пуловерчето е с пингвин, който е с помпони. 100% памук е, в червено, разбира се. А тук имаме една светеща пелерина за елхата, която е с 20 LED светлини. 21,99 лева. А това е една чашка, която си променят цвета, когато в нея има чай. Т.е. лапичките и шалчето променят цвета си, когато налеем вътре горещия чай. Тези продукти са под 25 лева. Ето и тук имаме различни формички, шприц, подложки, кърпи. Цяла елхас с кораби. Тук също имаме кухненски предложения. Тази подложка ми изглежда много примамлива. Също така тези силиконови протектори са много интересни. Те се поставят по края на скарата или тавата, за да не се изгорим. Ето аз тук имам един белек от изгаряне. То сега няма да се види всъщност на тази светлина в кавички. Ароматен дифузър. Скъпичък е, но с аромат на орхидея, освен това има и листенца. Нов продукт имаме пак под 15 лева при това. Въртящ се свещник. Тоест, когато горната част се нагрее от свеща, тези снежинки започват да се въртят. Още едно одеялце, то е с качулка. Принт на звездички.
130 на 160 см. Малко по-късо е сякаш. А това е нещо много интересно, надуваема табуретка, която отгоре има пухкав кълъв. Виждате, че на този пухкав кълъв даже има и място, където да се сложат дистанционните. Много е интересно. Височината му е само 25 см. Диаметъра е 55 и ни го дава, че е перфектна табуретката за неочаквани гости. Това ще е едно страхотно боди. Тази рокля е много красива, празнична. Много хубаво стои, между другото. Виждала съм я на видео. И тук. Този джегингс е кадифен, което означава, че е много моден. Плетения топ също добре изглежда, само че не разбрах какъв цвят. Кремов е вероятно. Пантовки, шал, шапка. Тук имаме два клина на цена 39,99 лева. А това е рокля за вкъщи. С джобче, с яка. Ето тази лампа за баня. Когато излезе в брошура, беше от порядъка на 50 и няколко лева. Тук виждаме вече, че е на съвсем нормална цена. 16,99 лева. Тази кърпа за след баня е много практична, много удобна. Тук имаме нощна лампа. Гъщеризонче за бебе от 6 до 24 месеца. Ето също за мъжете, които обичат да си играят с различни играчки. Всичко за тях е много в едно. Писалката е 7 в едно. Вижте какво е интересно зарядно с дизайн на гума. Но капацитета пак е 2600, това мисля, че е милиампер часа, което е много малко, но поне е красиво. Hands free фенерче. Тук страхотни намаления на часовниците. Страхотно намаление на 30 мл алфа. Без изискване за покупка на друг продукт. Ето това фенерче е много практично. То е ключодържател. Също така. По-скоро се слага на ключодържателя и по този начин на тъмното може да се отключи много лесно. Портмоненцето е много хубаво. Ето това. Изобщо всичко е много хубаво и цените са страхотни. Направо идва коледното настроение при тези предложения. Овци на оферти се нарича. Бутика. Ето и дрешки. Този шал е много хубав. В него има 34% вълна. И отзад имаме тефтерчета. Магнити. Лев 99 с поръчка. А, може и от брошура. Така. Това са предложенията на Avon за Коледа, които, както видяхте, са страхотни. Просто цялата книжка, където и да отвори човек, може да си избере нещо примамливо. И така, извинявайте пак за осветлението. Благодаря ви за вниманието. Който не се е абонирал за моя канал, нека да го направи. Да натисне камбанката, за да получава известия, когато имам ново видео. И ако това видео ви е харесало, може да му сложите един лайк. И така, желая ви
хубаво настроение, приятна вечер и до скоро!